И какво става, хора? Аз съм Толката и в това видео, както сте видяли от заглавието, тоест направих кахут с въпроси, които са свързани с мен, с моите интереси и така нататък. И с приятели в Discord, т.е. те ще го направят, аз ще гледам и ще се забавлявам общо взето, така че реших просто да го запиша това видео, защото е ентертейн за вас също. И да, желая ви приятно гледане и айде да ходим към куиза. Ай, вече съм на линия. Пускам го тогава да пробваме. Пускай. Ай. Да. Вие сте наред. Персонал квиз. Дай се. Виж, има си време, от което е въпроса и после чака отговорите. What the fuck? Има някой дет не е оцелил ли? Двама са. Не. Някой е дал 98 и 2000-та. Денгет, бро. Добре, интересно. Айджан е бил най-бърз. След това е преската. Ама много е Танчо. трудно, трябва да от компа трябва да аутитабвам, да се връщам. Не, просто се раздели екрана, брато. Да бе, направи си на малък екран това за отговорите. Стесни Windows и стрелката надясно. Продължаваме. Че без това са много. Имате 5 секунди да четете въпроса, то ви дава след това отговорите. Яко. Трима са дали кърджали. Я да видим кой е бил най-бърз. Един от трима съм аз. Айджан. Пак джамбата мачка, добре. Ето Тонак. виж, джамбата не си ли най-близки, бе? Еми да, общо. И Даню по принцип, айде. Аз не ги знам. Стреляй, брато. Не знам, защо това червеното е малко... Много направено червено, да. Да, бе, ма смисъл трябва да са бели по принцип, не знам, защо ги пуска така. Да. Нищо, ще ги четете. Аз по метода не изключвам. Виж, че ви стигат 10 секунди. Ого, тук доста точки ще са загубени. Що? Имаше доста разнообразни отговори. 4. Абе, Толе. А? Това, което ние с бели букви е правилният отговор. Какво? Берое! Платена овца, дори да говоря всички това. Не мога. Кой е отговорил Берое, бе? Аз мислите ли, че гледам футбол? Сега ще ме изкефи някой да сбърка. Вива Арсенал. Няма, кой всичко е Берое. Това знаете ли го? Който отговори жълтото, браво. Нищо бе, забавно да. О, това е. Много хора го знаят. Между две са чудиха. Току-що се издъниха с майко мила. Знаех се. Дали Sentinel са дали 3. Аз И един по някаква фейсман. причина познах. Без да искам познавам, да, първо. Толкова не си ли стрелец по принцип или аз съм се объркала? Стрелец съм само във Valorant. Толкова на 29 декември. Стрелец само във Аз Valorant. стрелеца за това. Аре, let's go. Мале, на какъв лесен отбор се издъних. Тук ще има масови грешки според мен. Да, аз съм. Да. Изпадам, брат. Само 4 правилни отговора. Аз съм познал, бе. О, аз познах. По някаква причина Джамбата познах, мачка, бе. Джамбата си on fire. защото същата ми първа игра беше. Аз съм изненадан, между другото. Даню, ти на кое място си, бе, брат? Настигам, ва. Гледам 7-9. Това си майката. Не, изненадан съм. Пробвах нещо. Да видим сега. Предполагам. Добре. Червеното не се вижда, аз си мислих, че е брат.
Какво пише? Аз не. А червеното не мога да го прочита, брат, защото е Survival. червено и отзаре е червено и аз цъкнах на него. защото Еми не да пише. беше шутър, пак нямаш да познаеш. Аз се знах, че О, не знам, Тук не би трябвало да има грешни отговори, според мен. Лига, бат, е смисъл. да. Не, Дота, брат, в смисъл. Някой верно е дал лига обаче. Верно ли, бе? League of Legends, Кой е дал лига? Не знам кой е дал лига. Ако някой беше дал Дота вече, дето май не си е играл даже. Играл съм Дота е- Дота, бе. Играл ли си? Да. С Данио играхме едно време. Игра, игра, Най-висок ранг. Изи. I think. Не се знае дали е изи, брат. Изи. Не, аз не. Дали е изи? Изи, аз руки цъкнах. Да, бе, Рокет. Кура ми ям. Аз не знам Да, на Рокет да. къде си стигал, бе. Питай, бе. Как му се кара на момчета? О, Е, о, боже, мой. Ох, то ти ако го сгрешим. Аз сгрешил го, човек. И аз го знам. Ехе! Мале, за първи път. Първия въпрос, брат. Първия въпрос без погрешни. Джамбата пак е on fire. Jamba is on fire. тук. Море да съм. Човек. Тук се обърках. И аз се обърках, брат, защото цъкнах. Обърках се. Да. Хаос. Хаос Хем е, го да. знам, брат, Да хем живее викам, хаоса. дай ще цъкна червеното, защото не го виждам. Аз като не виждам червеното, викам да. Трябва да са чете, бе. Аз на моя ком го четам, бе. О, гъм, изпревари. Гъмбо е първа, ехе. О, чакай малко. Брат. Брат, пак не виждам в червения цвят, ама аз Изи. Къде да знам, бе, брат. Не го знам. предполагам, че това в червения цвят е... Розови. Предполагам кой е. Предполагам Розово, кой е. Добре, ако искате да ви казвам, Как розово е? да ви казвам какъв е отговора в червеното, аз го чета перфектно при мен. Брат, аз го прочетох червено. Знаех, О, брат, бе. знаех, Бах тъпотията, брат. Аз Аз не виждам. Добре, аз ще ви казвам отговора в червено. Добре, казвай го, брат, защото наистина нищо не Да, бе, аз го чета, бе. На тя игра да стигнеш. О, майко мила. О, Сега. дълга. Тук Valorant е червеното. О, знам кой е, знам кой е. Казвал съм го на всеки, буквално. Не си. Казвал съм го. А, Казвал съм не, го. не Казвал е. Че не помниш вече, това е not my problem. Нали си го казвал? Да, бе. Да, Найс. Изи. МК. Ти затова не Майки. вземе. А? Да, Аз даже сега бях те- с него. Беше с... Да, той искаше се. Джамбата си върна първото място. Да, Чурих се между FIFA-та и Mortal Kombat. червеното сега е... Че аз не помна. Гейминг е червеното. О, предполагаме това. Майко. Какво е, брат? Той гейминг и стриминг е много... Как не е фитнес, бе, от? Ми не е Това фитнес. са много общи понятия. да. Брат, то Гей. всичко сте хубите, реал. Гейминга ми е основно хоби от 8 годишен, бе, лудя. Ама то не пише от колко време, кой ти е от най-много време, пише Е. кой ти е. Да, все още. О, Червеното сега е... Екшън. Тук Да, имате да. по 20 секунди, между другото. Хора, двама са дали екшън. Бра. Бра. Няма промяна. Аз не Аз мога да ще видя гледам. надолу след петия. Това е тъпо. Няма нищо. О, Така, червеното е... Фитнес. Не, да еба, майк. Че ще стрим. Човек са познали, найс. гейм. Не ли фитнеса, защото ти Не. от диджей как не? Преди М, да... Тук е за малко. Диджеинга ми е хоби от как си взех контролера. Преди това не съм правил. Да, бе, правиш ли опити па? Опити, това не е хоби. О, Това го... Audi RS5 червеното. брат, тук всички са ти любими. Защо Много бързам, бе, давай. човек? Принципно Знам, че да, но има Toyota една, Supra която е цъкна най-много. Хондата. Защото Знам, че Хондата ти си е Honda. Toyota Supra, брат, ти постоянно споделяш такива сторита. Да, със Аз сигурност. Хондата супер много бързам. Супрата, брат, супрата. Няма Не как. праща супри, брат. Оттам. Червеното е... Турция. Това няма да- Ще стрелям. Тук е. Стреляйте, бе, няма проблем. То така е най-забавно, като се стреля. Изи даже, ето. Тя играта ви дава вече 20 секунди, така че... Охо, 8 човека Румъния са познали.
Еми, Найс. кога съм бил? Бях с баба ми и дядо ми един път в Одрин, даже два пъти. Да бе, верно бе. Ти си силен град, ако си бил роден в Турция, няма как да не си ходил. Червеното тук е Еминем. Изи. Изи е, да. Енимем. Така побива като вика, ама. Със сигурност, брата си, че... Ся, червеното е плуване. Пак. Айде това. О, но стига, само трима ли бе, братле? Как няма да Знаех познаете, бе? си. Знаех си. Джамбайте ли мисля, бе? Мале. Не бе, знаех си, че е плуване. Позна. Найс. Въй. Аз цъкнах тенис на корт, въпреки че като бяхме цъкали в Хасково с нас, то ти кажа, че никой не си играл, брат. Да. Много съм зле. Сега, червеното е куче. Иди бе, брат, смисъл. Изи е, да. Сравнително. Как ги... Как няма О, познаете, но! бе, брат? Ох, ботки. Бял тигър, откъде да знам, бе? Ма да е бял тигър. Да. Бял тигър. Така. Бял. Сега червеното е гейминг. Изи. Не се знае. Предполагаме Как това. не се знае, бе? Не се знае. Как? Не съм чул. Аз чаках паранормал, брат. Дали е изи, брато? Не, брат. Някой... Паранормал активит, защото аз това си спомням. Кой О, оцели, бе? Кой оцели? Суно е оцелил. Щом се качи с няколко позиции, Джамба, наистина. идвам, джамба, бе, се настигна, братле. Така. Окей, Ремо. Сега, червеното е Valorant. Аз само предполагам. Не, сбърках много лошо адреса тук. Или съм сбъркал, или съм познал. Знаех си, бе, човек. Трима са познали, че Евин кои са. Един от тях Гъмбъл и преската. Другия не знам CS-а, кой е, брат. защото е по-надолу явно. Аз съм. Суно, Аз да. те си още Кой играя, му даже. така? Червеното. Това го знам. Хайден си е Май. червеното. Хънаса. Предполагаме това. Много Брат, ясно. Добре, повечето са познали. Аз не. Добре, на върха нямаме промени. Сега червеното е да посетя Тайланд. Ето като трябваше да сложиш едно, кое не е. И ще да вмотаеш всичко. Да. Ама гледам да е по-бейсик сега, няма как. Мале има 3-ма, 4-ма объркане. Какво ще правиш в Тайланд? Не Аз си го помислих това за Ливърпул, ама си казах сигурно си хорил, щом си фен на Ливърпул. Сигурно да го е. Добре, топ 3 се променя. Само е. Която си купи. Червеното е Golf 4. Интересно е за сега. Един е дал Volvo. Как ще го познае това нещо, бе? Аз даже не знам какво караш. Същата, която е там. Оставяш това правец. Червеното е джаз. Майко, обърках го, човек, обърках го! Двама са дали опера. Как е тръгнал? Мале, хали, ако си го бърка, това са лесни загубени точки, брата. Брат, избързах, ще прочетах другите. Суно минава халето, леле. Сега. Дори не го прочетох. Така, червеното е море. Много интересно се получава. Ами... Май всяка почивка хареса. Не. Добре, повече са познане. Данио, престъпник. Не, че опишеш всичко, че неща. Аз съм 5 streak, ама няма как да ме видиш. Тук може да има много объркани. Червеното Руската е армия. българска армия ЦСКА стадиона. Мамо. Не се ходи. Ето, тук не си Аз съм посещавал. сбъркал със сигурност. Аз това мога да кажа. Аз не знам. Да, сбъркал съм. Аз не. Дали са на Берое съм ходил. Там няма какво да търсиш. Аз на Берое дадох. Аз на Берое съм ходил за това, че е грешен.
Криската е с highest answer streak в момента. Добре. Аз бях с 5 преди малко, бе. Ма сега обърна внимание. Така, най-малко. Червеното е рафт. Пак ще има объркали, ще видиш. Как ще има? Аз се видя ли? обърках. Човек цъкнах FIFA и след това видях, че има Fortnite, викам той е Fortnite. Ей, Не престъпник. знам защо бързам И толкова. ти си престъпник, ей. Не знам защо бързам толкова много. 32 от 62, брат, много Поне три бързо. въпроса е така обърках, които знам. Така, Поне първата. 3 въпроса обърках, които Червеното е Smite. Първата компетитив игра, която съм играл. Тук много объркани ще има. Не бе, как ще му объркани? Ще има. Няма да има. Ще видиш. Видя ли? Как смайт? Как лига, бе? Лига е първата игра, която съм играл. Компетитив. Само да Кой цъкна рокет с мене? Кой цъкна рокет с мене? Как? Аз съм един от малкото познали за лига. Лигата е мъчих още на Войчо ми на компютъра. Не, с още... Червеното е 15G. Хора, на предния въпрос, кой цъкна рокет с мене за компетитив играта? Добре. Запознах. Мале, Суно, брат, на складовете с тебе бяхме, бе, сакатлък. Платформа. Червеното е Инстаграм. Де да знам, бе, брато. Брат, тук трябва всеки да го знае, това съм мисъл. Скайп, бе, брат, къде е Не е скайп? гаранция. Изи, бро, изи. 3 на роу, къде? Back in the game, motherfucker. Червеното е 2015-та. Има стрелна с ножа тук. Даниел, това трябва да го знаеш, пак излизахме заедно всички там. Трябва да го знам, но Знам, че не помниш дати и години, ама все пак. Аз не го знам. Ясно. Повече са оцелили, бе. Научках да е първият въпрос, на който научквам. И това е първият му въпрос, на който научквам. Но е оцелил, найс. Аз съм 7-8. Искам топ 5 да влезна. Сега червеното е дартс. Без да го тренираш. Тук... Кой значи без да го тренираш? Да не съм тренирал, да не тренирам спорта. Брат, то реално... Изи въпрос е смисъл. Да, ама и дартс харесваш. Да, ама билярд най-много. Тук бих се объркал за дартс. Омага, Суно, ти си се объркал ли? Да. И аз обърках. Това е изи. Червеното е Shadow Hex. Изи. Въпреки че всичките ги харесваш. Тук... Абсолютно, да. Ако е Диан Фрайсер... Един стримва в един фризер. И така... Докато е на фризура, нали? Да. Я ли сте вафа хамура? Сега червеното е Крисияни. Аз тия не ги знам, бе, бро. Не ги знам и аз. Само готика и левака знам. Аз от тук знам само левака. Как бе, брат? Как знаете Аз само левака, бе? YouTube не гледам. Как не следваш готика, бе? Не следваш готика. Какъв е този готика, бе? За първ път го чувам, както и Зарко Раев и Хриси и Яни. Какво? Кой цъкна с мен е Хриси и Яни, между Да, бе, не следвам готика, бе. Ти не си добре, брат. Всички други са. Кой цъкна с мен е Хриси и Яни? Май, не знам какво цъкнах. Така, топа, джамбата си води. Хрис, как го цели този неща? Червеното е Pinterest. Май обърках Хриса, Саши. Възможно е. Тук. Много хора ще се объркат тук. 100%. Как се объркат, бе? Сигурно ще е Никой не е познал! Боже господи! Какво ти е на Twitch единствен? Пилото се? Той чита, брат. Той мами, според мен, не знам. Мами. Не съм почул нито веднъж да кажа за Pinterest, брат. И аз, бе, брат. Не си имал. Котка е червеното. Мачка. Предполагам. Не е толкова трудно това. Так, бе, брат, бе, стига, бе. Как си имал котка, бе? Имал съм, бе. Даже мога да ти пратя снимка. Даже тук в Кърджали съм имал една котка и в Свиленград сме имали две. Асперижи, да. Да.
О, Червеното е бургер. О, така бях много бърз. Много фаст. Гледай го става сега. Да, то... То е изи, брат. Изи е, да. Мале, за малко... Знам, че е пица и за малко да цъкна Джуниор. Аз знам, че е пица и цъкна с бургера. Майко мила, не имам думи за себе си. Бургер. Мишници. Кой от изброените спорта? Така, червеното е баскетбол. Брат, де да знам, бе. Да, това не е толкова лесен въпрос, но да, да, повече са познали, така че. Чудех се между баскетбол и Волейбол, който е цъкнал 4, никога не съм го тренирал, така че. Да. Аз съм ходил на 2 тренировки в Кърджали, между другото, на волейбол. Найс. Аз съм бил само на матч. Българско предаване, Червеното е игри на волята. Предполагам. Семейни. То няма сървайвър. Да консултирате за мейни войни, бе. Найс, 5 на 5. Какво? Да. Майна? Да, семейни войни съм гледал много. Това не е честно. Много повече от... Много нормално. Помниш го, да, казал съм го много пъти. Оттам ми дойде идеята да ги направя тия работи. Да. Това е логично. Така. Червеното е тенис. Да гледам, не да тренирам, само казвам. С дядо ми всеки ден. Знам кое е тогава. Объркай. Да, казвал съм го. Да, бе, сетих се, бе. Предполагал съм. Не. Сигурно е това, брат. Снукър не, Формула 1, брат. Много бях запален. Много бях зарибен, брат. Много. Не, бе. И аз се подведох така. И аз много го гледах като малък Формула 1. Гъмбъл мести Тани. Има 3 стрик, ханчето мачка. Айде, нашите! Изи. Червеното е Ауди. Ламбо. Това е много трики въпрос, ако питаш. Не е трики, въобще не е трики. Тойота 4 заради Супрата, нали? Тойота и ти казах сигурно ще е Хонда. Първо си кажи сигурно ще е и тогава цъкай. Брат, ще отгледам да цъкаме бързо. Да, то така, за бързина. Брат. Тук ще има бъркане. Червеното е Олимпиакос, естествено. Знам го. Говорим като дете. Добре, 5 има познали. Казвал съм го. Да, аз съм 2000 точки зад танчето. Така. Това е от интернет въпрос. Да ходя по партията е червеното. Да, това е изи, брат. Предполагам. Тук трябваше да се залепя за екрана да видя какво пише. Аз се залепих и пак не видя. Найс. Халето и джамбата яко са гонят обаче. Ще го хватам това. Като свържат въпроса тогава. Имаш бая. Записвам се, не детка. Червеното е лоялност и надежност. Джамбата не е първи накрая, главата си режа. Трябваш другото. Нека да няма кръвоприлития. Найс. Това мога да кажа, брат, естествено, че лоялно си. Цеков мина 4, Цеков in the house. Цеков мачка. Мачка и Цеков. Червеното е Бакуган. Изи. Пинокио. Даже не знам какво е това Инаузма 11. Това е едно футболно такова. Как така, бе? Да. Бакуган ли? Да, бе. Кой го позна единствен, бе? Между него и една зума. Кой познава един единствен е? Аз пък цъкнах Югиот. Криската ли е? Браво е, Криска. Ти каза един път, че обичаш Бакуган. Да, бе, казал съм. Дракона, как беше? Чакай се. Изи. Червеното е Ягодов. Брат. Тук ще има много бъркани. Много бъркани ще и не знам колко трябва да се слезе да го объркат този въпрос. Защо?
Не съм Защото- достал като ял се Брат, отхвърли. ама не судоля, той за всичко е така, брат. За Да, всичко е така. буквално. Това е основен вкус. Ако намери камък и е с вкусна ягода... Джамба, ти си мислил ли, бе? Мисля, Джамба! Мале, ти си престъпник, човек. Нещастна работа. аз Леле. се връщам. Целта ме да влезна в карти. Белот е червеното. Аз става румп. Ай, От тия знам само Белот и 358, ама Белот не мога да играеш. Аз Румба ги знам, е че великолепна игра. Не може ли? Как не може? Тога пише бонжур, по принцип, не е ли? Мале, научка, кой позна с мене? Аз. Ево, хале. Преската и халето ли са дали само румба? Да, бе. Найс. Ние сте ме Ама дошли. кой Аз знам аз кой е. не чувам. Халето Я. взима 1000 точки пред Дина. Така. И това е трики. Червеното е no thanks. Кои са тия хора, човек? О, не. Тя хора, бе. Айде, Еми, познали са 4, найс. Изи. Heaven Bull съм го виждал Аз бях на един от Gplay тях. евент. Аз така. Последните не знаете въпроса, трябва да ми следи стрийка от грешни въпроси. Такова е. Нищо не. Виж, поне си първа в нещо. Любима напитка като малък. Червеното е Кока-Кола. Само пред Да, аз съм първо отзад напред. Трима са познали, браво. Айде! Цъкнах първо спрай човек, след това привлачах мишката към фанта. Ужас. О, 2000 точки на върха. Тъй. Ай, че ставаш. Любимо на Да, Червеното е Хихо Тути Фрути. Как ще го сгреша, бе, Очуден брат? съм, че няма таратор, брат. Айриана, бе, човек, как ще го сгреша, бе? О, как? Да, Чакай бе, малко. как ще го Той- сгрешите? той- Мале, само Как ще трима, как брато. ще цъкнете хихове, човек? Да, бе, не знам. Айриана. Брат. Айриана Forever. Нищо. Ой. Това е мега изи. Червеното е ягода. Аз толкова неща за себе си не знам. Ето как гледай сега колко объркалиш, бе, гледай сега колко объркалиш. Гледай сега колко объркалиш. Майко, само ти да се О, не мога! Как ще... Цъкнах ягода и сега сигурно ще е мандарина. О, не! Какви приятели Айде, са? реално. Суно is back in top 5. Това е, защото им казах по-рано, че всичко ягодово. Червеното е ягодов. Предполагам. Правилно предполагаш, предполагам. И аз предполагам, Easy, че easy. правилно предполагам. Найс. О, Червеното е уиски. Аз това го знам. Това си го говорихме миналия път. Да бе. Аз съм го казал на много места. Другите са супер бейсик просто. Мгм. Тъй. Ой. Червеното е Apple. Ти сега си се пъл. Е това. Знам. Знаеш. Найс. Коя си, бе? Как бе, той сега има iPhone, Lenovo знам, че има и Samsung знам, че има. Да. Аз сам тук не знаех, че има. Има. Предния ми беше, бе, нали, сега е у Юлиан даже. Доброволно. Завързват. Снукър е червения. Е смисъл да изявя желание да го гледам, айди. Изи. И говорим по телевизията. Добре, 5 Да, има бе. познали. Няма да влезна в топ 5 де. О, той халето е с 4000 точки на върха. Направихте. Джамбата е като Арсенал. Накрая. Гледай сега само пас. Само гледай. Стивън Джерард е червения. Ама те, аз не ги знам, бе. Аз налагам на единствения, който съм чувал при живота си. Лионел Меси. Да, ама не. Да, ама не. Ние сме на последен въпрос, брат. Баси изито. Да, бе. Много бързо мина, аз мислех, че по-бавно ще ги направим. Това е долу. Червеното е Бар Мюнхен. Тук много ще има объркани. Малко, брат. Как ще има объркали? Ще има объркани.
Ами да, Аз те... съм объркана. Момичетата няма да имат. И познах по някаква причина. Браво си, мачки си се. О, топ 5! Топ 5! Нелко е в топ 5. А? Айде... Това ми беше целта цяла игра. Сега това е най-трудният въпрос. Кой футболен отбор никога не... Най-трудният е последен. Червеното е... Портимонензе от Португалия е червеното. Брат. Това исках да има един мега труден въпрос. И това е той. Не знам, аз тук съм пас. Гъмбъл не дей познава Гъмбъл. Изи бе, айде бе. Четирима са познали. О, даже четвърти, брато. Къде отивате, брат? Добре, найс, айде да видим сега кой как. Преската е трети. Втория е джамбата и първия е Халето. Халето пръсна. Айджо, разочарована съм от тебе. Аз накрая... Ева, толкова Ева, брат, много яко ми се Ева. Нали? Направо ме мотивира и аз да направя един за себе си. Реално искате ли да се правят още такива работи на различни теми? Абе, да. Не само за мен, примерно. Аз даже бих направил един за себе, само да видя как става. Сега как се гледаш и целият топ? Последния въпрос знаеше по отговора. Какво? Очудвам се, този въпрос последния беше така. Ти знаеш отговора на този въпрос. На последния въпрос сме говорили по тази тема с толката, между другото. Ма не съм ти казвал отбора като цел. Не си, ти ми беше казал друг отбор, обаче другите отбори знам, че ги гледал. Аз бях сигурен за Хъл Сити, защото са в Англия. Да, играли с Ливърпул, логично. Палермо също беше ясен. Аз единствено бях сигурен за Палермото, за никой друг. Няма нищо, беше найс. Накрая цъкнах червеното Портимонезе или какво беше там? Аз Портимонезе го цъкнах без да искам. Портимонезе съм гледал, брат. Аз един-два въпроса човек без да искам ги цъкнах грешни, ти нормален ли си? Мандарина, гале, стига бе. Ама какво е класирането като цяло?